Добър вечер на 22 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панаюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от последния работен ден. Профилактичните безплатни прегледи при лекари от клиниката по съдова хирургия на МБАЛ Уни Хоспитал ще се проведат от 26 до 29 ноември, включително от 9 до 13 часа. Същевременно от лечебното заведение информираха, че лекар от отделението по ортопедия и травматология и лекар с няколко хирургични специалности ще преглеждат профилактично жители на селата Оборище и Поибрене през последната седмица на ноември. Повече от успешно се представи Панагюрското дружество Оптикоелектрон на Международното военно изложение Defense and Security 2019, което се провежда от 18 до 21 ноември в Бангкок. Изложението е едно от най-големите международни, локализирани в Азия. Стотици компании от цял свят участват като изложители, а самото събитие се посещава от хиляди души. Управителят на ИНА ЕООД и основател и член на управителния съвет на Българската асоциация за биопродукти Веселина Ралчева получи приза биопроизводител на 2019 година. Това се случи на традиционната годишна церемония на най-авторитетния агровестник в България Български фермер, на която бяха връчени наградите в конкурса Агробизнесмен на годината. Ученици и учители от Средно училище Нешо Бончев демонстрираха иновативно преподаване пред колеги и десетокласници от Националната професионална гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов. Предизвикателството е част от инициативите за обмяна на опит между иновативни училища в страната по националната програма «Иновации в действие». Кметът на Стрелча Стойно Чачов и съпругата му Дони за пореден път организират благотворителна вечеря в помощ на сираци и полусираци от Стрелчанска община. Тази година събитието ще се състои на 11 декември от 19.30 часа в балната зала на хотел Монтесито и ще бъде допълнено от концерт-спектакъл под надслов «Звезди пеят и танцуват за децата на Стрелча». В резултат от падналите валежи на територията на региона през изминалото денонощие има случаи на паднала скална маса и камъни на пътищата Пещера Батак и Пещера Пловдив в отсечката до село Бяга. Междувременно има и снеговалеж на пътя Пещера Батак в района на Картела. Водачите на територията на цялата област и особено в планинските части да шофират с повишено внимание и с технически изправни автомобили. Това беше всичко от 22 ноември. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер и хубави почивни дни.